Парижката книжарница от Нина Георги, прочетена от мен, Филдиза Амкива. Посвещавам този роман на баща си, Йоахим Алберт Волфганг Георги, наречен Широкия Йо. Татко, с теб умря единственият човек, прочел всичко, което съм написал, откакто се научих да пиша. Ще ми липсваш, винаги. Виждам те във всяка светлинка на вечерта и във всяка морска вълна. Ти вървеше през словото. Нина Георги, януари 2013 година. Посвещавам на изгубените и на онези, които все още ги обичат. Първа глава. Как можа да се случи? Защо позволих да ме убедят? Двете дами, които командваха дом номер 27, собственицата мадам Бернар и портиерката мадам Розалет, мусю Пердю ги наричаше генералшите, го издебнаха и го приклещиха между двете си партерни жилища. Този се отнесъл позорно към жена си. Ужасяващо, като молец към булчински воал. Някои мъже си имат извинение. Достатъчно е само да погледнеш съпругите им, за да ги разбереш. Машини залет в костюми на Шанел. Но и мъжете са чудовища. Мили дами, не разбирам какво. Вие не сте от тях, мусю Пердю. Естествено, вие сте кашмир, най-добрата материя, от която е изтъкан един мъж. Във всеки случай ще имаме нова наемателка. На четвъртия, а това е вашият етаж, мусю. Горката мадам си няма нищичко. Съвсем нищо, ясно ли ви е, само разбити илюзии. Нужно е всичко, буквално всичко. Време е да се включите в играта, мусю. Дайте каквото можете. Всяко дарение е добре дошло. Разбира се, може би някоя добра книга. О, не, ние имаме предвид по-скоро нещо практично. Маса, например. Мадам си няма дори маса. Да, разбрах. Всъщност, книжарят не разбираше какво би могло да бъде по-практично от книга. Въпреки това обеща да дари маса за новата наемателка. Защото имаше една излишна. Мусю Пердю пъхна вратовръзката си между горните копчета на бялата, грижливо изгладена риза и внимателно нави ръкавите, по-точно ги надипли, чак до лактите. През цялото време гледаше като хипнотизирана етажерката с книги в коридора. Зад нея се намираше стая, в която не беше влизал 21 години. 21 години, 21 лета, 21 новогодишни утрини. Обаче масата беше точно в тази стая. Мусю Пердю въздъхна. Посегнал на слуки към книгите и извади от етажерката Оруел 1984. Книгата не се разпадна. Даже не го ухапа по ръката като обидена котка. Книжарят извади следващия роман. После два едновременно. Накрая бръкна с две ръце в етажерката и заработи с голяма бързина. Вадеше по няколко книги едновременно и ги трупаше на пода. Купчината се превърна в дърво, в кула, в омагьосана планина. Пердю погледна последната книга в ръката си, среднощната градина на Том. Приказка за пътуване във времето. Ако вярваше в магии, щеше да го приеме като знак от небето. Заудри си умруци по дъските, за да ги удари от скобите. После отстъпи крачка назад. Ето я. Вече я виждаше. Зад стената от думи. Вратата към стаята, където... Защо просто не купих нова маса? Мусю Пердю плъзна пръсти по устните си. Да, защо не? Ще изтупа праха от книгите. Ще ги подреди отново в етажерката и ще забрави за вратата. Ще купи маса и ще продължи да живее както през последните 2 десетилетия. След 20 години ще навърши 70, а оттам нататък вече никой не знаеше какво го очаква. Може пък да умре рано. Страхливец. Треперещата му ръка се сключи около топката на бравата. Отвори вратата много бавно. Блъсна я лекичко навътре. Присви очи. Само лунна светлина и сух въздух. Вдиша го през носа и затърси нещо, но не го намери. Миризмата е изчезнала. За 21 лета мусю Пердю бе овладял до съвършенство изкуството да заобикаля мислите за... Правеше го инстинктивно, както заобикаляше отворените канавки по улиците. Обикновено си представяше името й, като мълчание във върволицата на движещите се мисли, като бяла стая сред картините от миналото, като мрак сред чувствата. Научи се да измисля всякакви видове дупки. Мусю Пердю се огледа. Колко тиха изглеждаше стаята. Бледа въпреки лавандулово-сините тапети. Годините зад заключената врата бяха изстискали цвета от стените. Светлината от коридора откри съвсем малко неща, които да хвърлят сянка. Стол от бистро, кухненска маса,
Ваза с лавандула, открадната от равнината край Валенсол преди повече от 20 години. И един 50-годишен мъж, който седна на стола и се обгърна с две ръце. Ей, там имаше завеси. По-нататък картини, цветя и книги. На дивана спеше котка на име Грегор. Имаше свещници и шепот, музика и чаши пълни с червено вино. Танцуващи сенки по стената, едната голяма, другата чудно красива. В тази стая имаше любов. А сега тук съм само аз. Мъжът стисна ръце в имруци и ги притисна върху парещите си очи. Преглътна. Преглътна още веднъж, за да пребори сълзите. Гърлото му беше твърде тясно за дишане, а гърбът му плъмтеше от горещина и болка. Когато отново започна да преглъща без болка, Мусю Пердю стана и отвори двете крила на прозореца. От задния двор нахлу разни миризми. Билките в градинката на Голденберг ухаеха розмарин, мащерка. Към тях се добавиха масажните масла на че, слепия подолог, който лекуваше като шепнеше на стъпалата. Примеси се миризма на палачинки, съчетана с печените африкански ястина на кофи, люти и месести. А над всички тези миризми се носеше юнския мирис на Париж, ухаещ на цъфнали липи и очакване. Ала Мусю Пердю не позволи на ароматите да го затрогнат. Вложи всички сили, за да се противопостави на магията им. Отдавна се бе научил да пренебрегва всичко, което би могло по някакъв начин да събуди в сърцето му копнеж. Изключваше от живота си миризми, мелодии, цялата красота на нещата. Донесе от килечето зад оскъдно обзаведената кухня вода и зелен сапун и започна да почиства дървената маса. През цялото време се бореше срещу размитата картина, натрапваща се в съзнанието му, как някога седеше край масата. И то не сам. Аз бършеше, търкаше, миеше и гонеше мъчителния въпрос какво ще прави от тук нататък, след като бе отворил вратата към стаята, в която бе погребал цялата си любов, мечтите, миналото. Спомените са като вълци. Не можеш да ги сложиш за трешетки и да се надяваш, че няма да ти досаждат. Мусю Пердю отнесе тясната маса до вратата, избута я през етажерката и покрай омагьосаната книжна планина излече я навън и спря пред отсрещното жилище. Понечета почука и в този миг чу познат звук. Задавено хълцане, прикрито от възглавница. Някой плачеше зад зелената врата на жилището. Жена. Плачеше така, сякаш много държеше никой, ама наистина никой, да не я чуе.